Сега обаче в минута след 8, време за най-важното накратко. Първите за неделя новини по Българската национална телевизия. Продължава да расте процента на новозаразените при направените тестове за денонощие и вече близо една четвърт са положителни проби. 6630 са новите случаи на коронавирус у нас. Това прави 24,9 на 100 положителни проби от общо 26541 теста. За последното денонощие са поставени 3737 дози ваксини. Хората с завършен вакцинационен цикъл вече са 1,975,836 души. През последните няколко седмици област Благоевград всекидневно е на челните места с най-много заразени от коронавирус в цялата страна. Каква е ситуацията днес в неделя сутрин? Има ли отново много болни? Ще разберем в следващите минути от Станислава Николова, която включваме на живо. Добро утро, Станислава! Добро утро. Точно така, Благоевград отново е през последните две седмици е на едни от челните места. 391 са ново регистрираните случаи на заразени с COVID-19. Драстично, наистина драстично се повишава броя на заразените през последните няколко седмици. Постепенно леглата за коронавирус също така се запълват в цялата област, като положението в Разлог там е най-сериозно. Там към момента има само две свободни легла, въпреки новооткритите такива. Въпреки това, по новите разчети на Здравното министерство, ситуацията в региона все още не налага въвеждането на локдаун. Както виждате, колегата в момента ви показва, ние се намираме в кабинета за неотложни случаи, в който всеки може да потърси помощ. Всъщност това е единствения кабинет, освен спешния център, в който през събота и неделя всеки нуждаещ се може да потърси помощ. А тук през уикендите минават около 70-80 души, като най-честите симптоми, с които идват, са болки в гърлото, повишена температура, болки в мускулите. Освен на тях, има и много други, които търсят помощ в спешния център. Да преминем и към учениците, които от утре в цяла България, както и в област Благоевград, от 5 до 12 клас излизат в онлайн обучение. Въвежда се вечерен час за лицата под 18 годишна възраст за същия период. След 20 часа те ще могат да излизат навън на обществени места само с придружител. Освен това, заради увеличения брой на заразени с коронавирус, съдилищата в Югозападна България също ограничават работата си през следващите две седмици. До 4 февруари включително в окръжния съд, както и в районния съд в Благоевград, по преценка на съдиите ще се извършва отлагане на дела, в които броят на страните и участниците не позволява спазване на противоепидемичните мерки. Изключение ще се прави само за мерките за неотклонение. Искам само последно да вмъкна, че последната информация, която получихме от регионалната здравна инспекция е, че броят на желаещите да се вакцинират също така драстично намалява в град Благоевград. Жоро, това беше за сега от тук. Аз ти благодаря. Актуалната обстановка от Станислава Николова в живо включване от Благоевград. От болница Пирогов отправят апел за кръводаряване. Спешно се търсят безвъзмездни кръводарители с кръвна група А с положителен резус фактор. Всеки, който иска да помогне на Пирогов, може да дари кръв днес в Националния център по трансфузионна хематология на улица Братя Миладинови от 9 до 15 часа. Безплатни прегледи за хора, които имат труден достъп до медицински грижи и живеят в отдалечени села, затова работят от Организацията за българите в чужбина Ангели за България. Започнаха вече и първите профилактични прегледи на живеещите в две села в Пловдивско, за които някой това е първата лекарска консултация от години. Няколко поредни седмици медицински екипи посещават селища с малко жители, предимно възрастни хора, за които достъпът до лекар е проблем. В Пловдивска област екипите ще посетят 10 села. Днес посещенията започнаха от село Сухозем. Доволни сме от това, което го правят и идват на място. Понеже ние тук в селото сме все възрастни хора, болни. Няма много да пътуваме. Едно ходим до града, трябва да ангажираме децата от работа. Все пак е нещо. Нещо, това е
да дойдат на крака цял екип, нали? Това е за той малко село. Инициаторите от Ангели за България са събрали и предоставили средства за прегледите, включително закупуването на апаратура. В Пловдивска област с организацията се заема Сдружението Аварийно спасяване Пловдив. Мерим кръвно налягане, сатурация, кръвна захар, правим ЕКГ и съответно каквито оплаквания има, ги казва на лекар и той ги консултира. Очаквано, голяма част от хората се нуждаят от консултации с специалист, показаха днешните прегледи. Вече на няколко човека лекар е препоръчал да се консултират с кардиолог, а с дерматолог, с невролог също. Първите посещения на селата в Пловдивско са започнали миналата седмица. Опитът от тогава до днес показва, че голяма част от жителите са занемарили грижите за здравето си. Мнозина не са ходили на профилактичен преглед 3 или 4 години. Инициативата ще продължи до края на месец февруари. Ако някъде няма възможност за преглед на всички желаещи, се предвиждат и допълнителни посещения. Подобрената ваксина на Pfizer, която ще влияе и върху Омикрон, ще бъде готова не по-рано от март. Това каза изпълнителният директор на Pfizer. Целта е вакцинирането срещу COVID да е веднъж годишно, а не да има подсилващи дози през кратък период от време. Това, на което се надявам, е да имам ваксина, която ще трябва да се прилага веднъж годишно, така както и много други препарати. Целта на Pfizer е новият препарат, който разработва, е да покрива щама Омикрон, но без да забравя и останалите разновидности на коронавируса. Междувременно бурни протести във Франция срещу вакцинационните паспорти. От утре всички над 16 години ще могат да влизат в заведения само срещу такъв документ. Здравните услуги също ще бъдат достъпни само за вакцинирани. В Швеция също имаше мащабни демонстрации срещу вакцинационните паспорти. Днес протести срещу ваксините са планирани в Белгия и в Съединените щати. Главнокомандващият германските военноморски сили подаде оставка заради коментари за Владимир Путин. Вице-адмирал Кай Ахим Шонбах каза, че руският президент заслужава уважение, а Киев никога няма да успее да си върне Кримския полуостров от Москва. Изказването беше публикувано в социалните мрежи и предизвика вълна от критики. Кай Ахим Шонбах се извини за думите си и каза, че е поискал от министъра на отбраната да го освободи от поста. Берлин заяви, че думите на вице-адмирала не отразяват официалната позиция на страната, а от външното министерство поискаха Германия да отхвърли публично казаното от вице-адмирала. Бившият премиер на Италия Силвио Берлускони оттегли кандидатурата си за президент. Посланието си Берлускони посочва, че се отказва от кандидат-президентската надпревара, за да се избегнат противоречия и разцепления в Италия, която има нужда единствено от излизане от здравната криза. За президентския пост е номиниран настоящия премиер на страната Марио Драги, за когото се смята, че има най-големи шансове. Не е ясно обаче дали всички партии ще подкрепят номинацията на Драги, защото това би означавало предсрочни парламентарни избори в Италия. Вотът в парламента за избор на нов държавен глава започва утре в понеделник. Мандата на настоящия италиански президент Серджо Матарела изтича на 2 февруари. И любопитни кадри на финала на тази емисия. Хиляди плюшени мечета полетяха върху ледената пързалка в Хърши, Пенсилвания. Става дума за благотворителна инициатива на местния хокейен отбор, който се казва Мечките. През 2019 година по време на тази инициатива са събрани 45 650 плюшени животни. Две години акцията не е провеждана заради пандемията. Кадрите, които виждате, наистина са впечатляващи. Оцениха го и стотиците телевизионни канали, които вече излъчват летящите мечета върху ледената пързалка. Janssen Fialbi from the right circle beating Kincaid left side 13:47. Още новини ще откриете на сайта ни BNT News, както и в мобилното ни приложение. А какво ще бъде времето в неделния ден и в началото на новата седмица ще разберем сега от Владимир Ковачев.